Animals, in the prime of their life, are truly magnificent creatures. But it's worth checking that they are as healthy on the inside as they look on the outside. As pets mature, many conditions, such as kidney disease, become a common condition. Your pet's kidneys play many roles, such as removing waste from the blood, managing blood pressure, stimulating the bone marrow to generate red blood cells, and producing hormones. There are no clear first signs of kidney function decline. Symptoms of chronic kidney disease only become visible after 75% loss of kidney function. At this stage, the pet is often observed drinking more, urinating more, losing appetite, losing weight, and being less active. However, your vet can diagnose problems with as little as 25% loss of kidney function. An early and detailed checkup of kidney function, together with the right management and nutrition, can help to give your pet the longest, healthiest life possible. Early kidney disease does not show. Uncover the health behind their beauty. Ask your vet for an early checkup. Уважаеми господин ректор, уважаеми колеги и студенти, драги гости! Приветствам всички вас, които приехте поканата на Организационния комитет на Международната научна конференция на Факултета по ветеринарна медицина към ЛТУ. И днес сте на официалното откритие на научния форум. Приветствам всички вас, които подкрепихте променения формат на нашата конференция «Традиции и съвременност в ветеринарната медицина». Живеем в особено време. Живеем в епоха на преходи и време на пандемия. Дистанционната работа и обучение се превърнаха в реалност. За много от нас това е изпитание. Изпитание на вижданията ни за света, за човешките ценности и за ежедневните ни задължения. Но фактът, че в утрешния ден научни разработки в онлайн съседанията на 4 секции говори, че животът и научното диране продължават. Щастливи сме, колеги, че и студенти ще апробират научните си изследвания. За един начинаещ изследовател е важно не само да получи своята легитимация в научната общност, но и да може да представи своите резултати и критично да оцени нивото на своите постижения. Дълбоко вярвам, че настоящият научен форум, макар и в електронна среда, ще даде възможност и за създаване на контакти за участие в бъдещи проекти, защото всички ние знаем, че сътрудничеството е определящ фактор на успеха. Уважаеми колеги, по традиция, първото приветствие към участниците в Международната научна конференция е на председателят на Организационния комитет, ректорът на Лесотехнически университет, член-кореспондент, професор, доктор на науките Иван Илиев. Професор Илиев, имате думата. Уважаеми колеги и гости, благодаря за поканата за участие в настоящия престижен форум. За мен е удоволствие да отправя поздравления към вас при откриване на днешната конференция, която е израз на многостранната научно-изследователска работа на Факултета по ветеринарна медицина. Настоящата научна конференция е един от знаците, че в нашия университет не само уважаваме академичната традиция, но и я доразвиваме. Интересът към конференцията се потвърждава от заявилите участие автори на изследвания от 23 научни организации от чужбина, български университети и научни институти,
с 45 доклада и 27 постери. Няма по-подходящо място за обсъждане на научните достижения и проблеми от един сериозен форум, какъвто е предстоящата конференция. Вярвам, че дискусиите по време на конференцията ще поставят акцент върху традициите и новостите в ветеринарната медицина, а представените доклади ще бъдат гръбнака на научното списание на факултета. В работата на настоящата конференция ще се чуе гласа на младите учени и студенти, онези, които са на старта на своята научна кариера. Тази конференция е не просто възможност да им се даде поле за изява, но и шанс техните идеи, виждания, способности да получат своята легитимация в академичната общност. Смятам, че една от основните задачи на форума е постигната – да предизвика, да привлече, да подпомогне и насърчи младите колеги, да им даде кураж, да им осигури възможности за научно израстване, да им предостави идеи за изследователска работа, възможност за повишаване на квалификацията и раждане на истински професионализъм. Ще се чуе и гласа на опита и мъдростта на техните учители, който е свидетелство за богатия им десетилетен изследователски потенциал, зад който се крият много работа, огромни усилия и почтенна амбиция. Научните работници, които притежават всички качества, за да бъдат учени със свое име, национален и международен авторитет и са отдали живота си за развитие на Лесотехническия университет и ветеринарно-медицинската професия. Чрез техния глас ще бъдат дефинирани възможностите, ще бъдат отбелязани предизвикателствата и ще бъдат трасирани перспективите за развитието на ветеринарно-медицинската наука. Не трябва обаче да забравяме и онези наши учители, които не пожалиха усилия, произведаха първата искра и запалиха в душите ни огъня на познанието. Много са онези, чийто принос за създаването и развитието на факултета по ветеринарна медицина не може да бъде забравен. Всичките прокараха ярка нишка, която даде нова страница, нов штрих от развитието на нашата алма матер и продължават да изграждат нейния авторитет. На всички тях поднасяме нашето дълбоко уважение и признателност. Уважаеми колеги, достойни за уважение са и вашите усилия в приемствеността между поколенията. Приветствам желанието ви да доразвиете благородните намерения на нашите предшественици и да ги съотнесете към днешния ден на науката. Позволете ми накрая, но в никакъв случай не на последно място, от името на ректорското ръководство и лично от свое име, да пожелая успешна работа, ползотворни дискусии и срещи на всички участници в конференцията. Независимо от трудностите, изпитанията, предизвикателствата, независимо от трудния път на науката, ви пожелаваме много здраве, сили, енергия и упоритост за постигане на високите цели, които си поставяте. Обявявам за открита 16-та международна научна конференция Tradition and Modernity in Veterinary Medicine. Благодаря. Благодаря ви, професор Илиев. Уважаеми колеги, от името на Центъра за оценка на риска по хранителната верига, приветствие към участниците в конференцията ще поднесе неговия заместник-директор, доцент доктор Илян Костов. Благодаря, доцент Генова. Уважаеми колеги и гости, за мен е чест и удоволствие да приветствам вас и всички участници в тази годишната международна научна конференция Традиции и съвременност в ветеринарната медицина. Без да се усетим, последните месеци промениха света, в които сме свикнали да живеем.
Светът, който познавахме преди пандемията от новия коронавирус, си отиде. Този, който идва след това, все още поне отчасти зависи от нас. Кризата с вируса блокира цели държави и опустоши безброй бизнеси, а самият коронавирус уби стотици хиляди хора. Факултет ветеринарна медицина към Лесотехническия университет е бил винаги активен участник в създаването на нова визия за процесите на обучение, научни изследвания и иновации в ветеринарно-медицинската наука. Успехът ви в обучението и признание за преподавателите от вашия факултет подготвил много висококвалифицирани ветеринарно-медицински специалисти. Това силно радва и нас, с надежда, че най-достойните ваши възпитаници ще задълбочат и увеличават успехите на ветеринарно-медицинската наука. Позволете ми от името на професор Георгиев, директора на Центъра за оценка на риска, мое име и от името на колегите, да ви пожелая да продължите забележителната си дейност със същото въодушевление и енергия за един по-добър свят, по-информирано общество, в един хармоничен и свободен от болести свят. Благодаря ви за вниманието и ви пожелавам ползотворна работа. Благодаря за пожеланията, доцент Костов. За приветствие към участниците за една плодотворна работа на конференцията ще поднесе и деканът на ветеринарно-медицинския факултет към Тракийския университет Стара Загора, професор доктор Тодор Стоянчев. Професор Стоянчев, заповядайте. Да, благодаря ви, уважаема госпожо декан, уважаеми участници и гости на научната конференция. От името на деканското ръководство на ветеринарно-медицински факултет в Стара Загора и от всички наши колеги ви пожелаваме една успешна конференция с ползотворни дискусии, в които се раждат нови идеи и нови партньорства. За мен наистина е удоволствие да присъствам на конференцията, да видя толкова млади хора, енергични, заредени с нови и нови идеи, да представят своите възгледи в науката. Пожелавам тези възгледи да се разширяват в международни научни мрежи, мрежи от партньори, в които ние винаги ветеринарната медицина се основава на знанието, на науката и превръщаме науката в нови знания чрез нашите студенти. Така че виждам в тази конференция потенциала да се разраства не само в кариерно развитие на преподавателите, а в ново кариерно развитие на студенти, които ще бъдат бъдещите ветеринарни лекари на България. Успех в този тържествен момент, успех в цялата конференция от нас. Благодаря, професор Стоянчев. Надявам се наистина, че колегите ще имат интересни срещи, макар и онлайн. Ще има нови открития и възможности за съвместни работи и съвместни научни изследвания. Благодаря ви. Дългогодишен партньор в нашите научни изследвания, в обучението на студентите по ветеринарна медицина е Националният диагностичен научно-изследователски ветеринарно-медицински институт. От името на неговия директор, доцент Емилия Иванова, приветствие ще поднесе ръководителят на Националния център по безопасност на храните, професор Христо Даскалов. Професор Даскалов, имате думата. Благодаря за дадената дума. Уважаеми колеги, участници в годишната международна научна конференция «Традиция и съвременност в ветеринарната медицина», искам от името на изпълнителния директор на Българската агенция по безопасност на храните професор Паскал Желязков и директора на Националния диагностичен научно-изследователски ветеринарно-медицински институт доцент Емилия Иванова и разбира се от името на всички мои колеги учени в нашия институт да ви пожелая успех, добро настроение след положените усилия и като финал удовлетворение от участието ви в конференцията. COVID-епидемията ще мине, ще дойдат други проблеми. Важното е да запазим интерес. Важното е да запазим интереса си към новото и неоткритото. Искам да ви пожелая да бъдете първо здрави, да бъдете позитивни, да се гордеете с положените усилия за развитието на ветеринарната наука.
успех на всички участници в конференцията и до нови визуални и директни срещи. Благодаря ви, професор Даскалов. Уважаеми колеги, на почтата на факултета по ветеринарна медицина е получен поздравителен адрес от името на професор Майя Игнатова, директорът на Института по животновъдни науки Костин Брод, институт, с който имаме дългогодишно сътрудничество във всяка една област. Поздравителният адрес ще бъде представен на вас от заместник декана по научната и клинична дейност, доцент Танджо Мехмедов. Доцент Мехмедов, заповядайте. Здравейте и от мен. Натоварен съм с една задача да прочита поздравителния адрес от професор Майя Игнатова, директор на Института по животновъдни науки в Костинброд, до декана на факултет ветеринарна медицина към Лесотехническия институт, доцент Красимира Генова. Уважаема доцент Генова, най-сърдечно ви приветствам с провеждането на Международната научна конференция «Традиции и съвременност в ветеринарната медицина». Изключителната актуалност на поставената тема позволява да бъдат предложени и споделени нови идеи за бъдещето на ветеринарно-медицинската наука, да бъдат създадени нови партньорства за разрешаване на проблемите в здравеопазването на животните, на морфологията и патологията, в оценката на риска по хранителната верига, да бъде намерен отговор на редица въпроси от практиката, което обогатява професионалните знания на практикуващите ветеринарни лекари и не на последно място, представянето на студентски научни разработки е доказателство за успешната подготовка и задълбочените познания на бъдещите ветеринарни специалисти. Научни форуми като днешния създават традиции за мултиплициране на знанието, идеите и опита в областта на животновъдството и ветеринарно-медицинската наука, затвърждаване на успешни партньорства и научно-изследователска дейност. На всички участници в научната конференция желая ползотворна работа и професионални успехи. Благодаря за вниманието. Благодаря, доцент Мехмедов. Да благодарим и на професор Майя Игнатова и на целият колектив на Института по животновъдни науки. Уважаеми колеги, по традиция конференцията на пленарното си заседание първо се представят пленарни доклади на почетни гости, видни учени, които изразяват както своята гледна точка по актуални проблеми за науката, така и дискутират се проблеми, които засягат всички нас. Днес на вашето внимание ще бъде представен един пленарен доклад, който е свързан с наистина проблем, засегнал изцяло нашият живот и работа, а именно коронавирусната инфекция. Пленарният доклад, посветен на тази тема, ще бъде представен от завеждащ отдел вирусология към Националния център по заразни и паразитни болести, доцент Любомира Николаева Глом. Доцент Глом, имате думата. Всички наистина тръпнем в интерес да чуем нещо ново за това, което вече една година ни сполетява и което може би желаем искрено да свърши. Имате думата. Опитвам се да си... Добър ден! Първо благодаря. Дали успях да кача тъшерна, както е казано? Дали се вижда доклада за главния слайд? Всичко е точно. Добре. Доцент Генова, много благодаря. Уважаеми колеги, господин ректор, просто искам да започна с да изкажа благодарността си към организационният комитет, специално към доцент Генова, за персоналната покана, която ми беше отправена и оказаната ми истинска чест именно аз да изнеса пленарния доклад.
Считам това и като оказана чест на Националния център по заразни и паразитни болести, тъй като това беше институцията, където за първи път се доказа циркулацията на човешкия коронавирус, SARS-коронавирус 2 при хората в България. Първите серологични изследвания се направиха тук, първите молекулярно-биологични изследвания се направиха тук. Цялата мрежа, която съществува в момента от диагностични лаборатории, насочени към диагностиката на SARS-коронавирус 2, колегите, които работят там, минаха първоначалното си обучение при нас. Така че наистина считам честта, която беше оказана лично към мен, че е оказана и към центъра ни. Искам също да кажа и думи на благодарност за учителите ми в вирусите с ветеринарно-медицинско значение. Винаги съм била привърженик на идеята One Health, че не можем да делим вирусологията на човешка и на животинска. Вирусите са общи за нашите пациенти, здравето е общо, природата е обща, така че деленето на ветеринарни и хуманни лекари е само в името на пациента, защото натрупаните знания са огромни и човешкият мозък е твърде малък, за да обеме всичкото това натрупано знание. Така че искам да изкажа благодарност на професор Харалампиев, макар и посмъртно, на професор Георгиев, благодаря му много, много голям приятел, на професор Диловски, макар и посмъртно, на професор Лили Василева, на академик Гълъбов, който макар и хуманен лекар, ветеринарните вируси изобщо не съм чужди, на доцент Чавдар Филипов, който ме запали към ветеринарната вирусология, на доцент Любка Доманова. Със сигурност пропускам някой, моля ги да ми простят. И така вече повече от година се люлеем в адската люлка на пандемията, която коренно промени начина ни на живот и поне за сега изглежда, че тя диктува правилата, а ние все още не сме направили изпреварващата стъпка. Вирусът и болестта къде грешим? Всички коронавирусни болести по човека са с животински произход, и естествено COVID-19 не е изключение от това правило. Днес се смята, че всички човешки вируси някога са били вируси по животните. Тези, които са навлезли по-скоро в човешката популация, някак си я виждаме тази връзка, но включително и вируси, за които дълго време в нашите учебници е писано, в нашите учебници на хуманната медицина, е написано, че са единствен гостоприемник е човека, то в далечното еволюционно минало това са били вируси по животните. Така че в момента съвременната еволюция на вирусите смята, че науката за еволюцията на вирусите смята, че всички вируси по хората са били някога вируси по животните, които успешно са прескочили видовата бариера. Само през едва 20-те години, които са изминали от нашия 21 век, са се появили три нови човешки коронавирус. SARS-коронавирус, MERS-коронавирус и SARS-коронавирус 2. Всички знаете съкръщенията какво знаят SARS. Значат, SARS е от тежък остър респираторен синдром, Severe Acute Respiratory Syndrome. MERS е от близкоисточен респираторен синдром, Middle East респираторен синдром и така. Знаете вероятно, че в този период, в тези едва 20 години на 21 век, възникнаха и три нови свински вирус. Така че може да ни е трудно, но де-факто ние сме свидетели, можем да наблюдаваме, вече сме въоръжени с достатъчни знания, така че да можем да виждаме еволюция на живо и на влизането на вируси в човешката популация. Де-факто SARS-коронавирус 2 е седмият коронавирус, навлязъл в нашата човешка популация. Най-близкият до него е SARS-коронавирус, така остана. Само SARS-коронавирус, да се казва, не му сложиха единичка. С този вирус се запознахме към края на 2002 година. Де-факто SARS-коронавирус и SARS-коронавирус 2 са два щама в един и същи биологичен вид, вида SARS-related coronavirus.
т.е. свързани вируси с острият респираторен, с тежкия остър респираторен синдром. Защо наблягам на това? Защото и в медиите, и в, за съжаление, научни статии се говори за щамове на SARS-CoV-2. Не, все още вирусът е само един. И то е един щам SARS-CoV-2, който вътре има своите варианти, клейдове, изолати и така нататък. Друг щам в този вирусен род е SARS-CoV-1, който вече отдавна, т.е. повече от 10 години го няма. Трети щам в същият род е вида, в същия вид, извинявам се, е бат SARS-CoV-2, т.е. прилепски SARS-CoV-2, с който новият SARS-CoV-2 споделя 96% сходство в нуклеотидните си последователности. Тези 96% сходство на нас може да ни изглежда, че супер са сходни вирусите, но това не е така. Да не забравяме, че с приматите ни, нас хората, с приматите ни делят едва 5% разлика в... Тоест, колкото си приличат тези вируси един с друг, е колкото ние си приличаме с маймуните. И така, първият SARS-CoV-2 беше елиминиран успешно в рамките на около година. Той се появи 2002 година и 2003 вече го нямаше. Не успя да стигне пандемично разпространение и сякаш изчезна от само себе си. Но всъщност изчезването му никак не беше от само себе си. Изчезна, защото там, където възникваше, веднага се налагаха изключително строги ограничителни мерки. Знаете, че той възникна в далечният изток. Онези страни имат друго отношение към дисциплината и тъй като повечето инфлуенчни вируси възникват там, те имат изградени навици на социалното дистанциране и спазването на ограничителните мерки. SARS-CoV-1 едно, просто го казвам, за да знаем, че говорим за онзи от 2002 година, изчезна, защото беше съхранено доверието в научните постижения и колективните усилия на учени от цял свят, от най-различни медицински специалности, които доведоха до бързо разкриване на причинителя, бързо разработване на диагностични тестове и бързо разработване на ваксини, които просто защото мерките и самата природа на вируса позволиха да бъде елиминиран, просто тези ваксини не влязаха в употреба. Много помогна и фактът, че при SARS-CoV-1, първия този, нямаше безсимптомно при прекарване на инфекцията или предсимптомна заразност. Тоест лесно се идентифицираше и изолираше всеки заразен. Беше ни лесно да го откриваме. Но пък ни беше много трудно да го лекуваме. За щастие в България не се сблъскахме с този проблем. Но първият SARS-CoV-1 беше далеч по-смъртоносен от сегашния си роднина. Той имаше около 10% леталитет. Следващият коронавирус, който атакува човечеството през този век, е MERS-CoV-2, вируса на близкоисточният респираторен синдром. Той е малко по-далечен роднина, защото той принадлежи към друг биологичен вид, пак в същото семейство коронавируси, но е друг биологичен вид, докато SARS-овете двата са си един вид и просто са два щама на един и същи вид. MERS-CoV-2 е доста по-страховит, той е с леталитет 35%, ендемичен е сред камилите на Близкия изток и от време на време прескача върху хората. Спасява е, че добре го познаваме от молекулярно-биологична гледна точка и морфологична, че се не продължава да се работи за ваксина срещу него и за лекарства срещу него. И това, което най-много ни спасява, е, че предаването от човек на човек е трудно. Изобщо предаването на този вирус от камилата в човека и от човек на човек е трудно. За сега. Останалите познати до сега коронавируси по хората, след тези в синичко, които съм ги отбелязала, с много сложните и за запомняне имена, 229Е, така, нали, това е по инициалите на пациентите, от които за първи път са били изолирани. Те са широко разпространени и причиняват обикновени настинки.
Обозначаваме ги с общото наименование ендемични или сезонни коронавируси, но около 30% от сезонната заболяемост от остри респираторни заболявания при хора, при деца и възрастни, се дължи на инфекции именно с тези коронавируси. Чрез метода на молекулния часовник е определено, че сезонните коронавируси са навлезли в човешката популация предимно през 19 век, т.е. не чак толкова далече. Предполага се, че пандемията от тъй наречения грип, руски грип, който е наблюдаван в края на 19 век, с най-голяма смъртност 1889-1890 година, е била причинена от сега безобидният, нали, човешки коронавирус ОЦ-43. Но тогава, в края на 19 век, този вирус е убил около 1 милион жители на планетата, от тогавашното население 1,5 милиарда. Този коронавирус принадлежи към същият вид, в който, т.е. той е в друг род, но към този род принадлежи и видът, в който е SARS-CoV-2. Т.е. те са относително близкородствени. За разлика от сезонните коронавируси, които причиняват наистина обикновени настинки и само при хора с подлежащи заболявания могат да причинят някакво осложнение, което ще е осложнение на подлежащото заболяване, изострено от вируса, а не че самия вирус го е причинил. Навлезлите наскоро в човешката популация SARS-CoV-1 и 2 и близкоисточния коронавирус са високопатогенни, те причиняват атипична пневмония, която много бързо прогресира до тежък респираторен дистрес синдром и естествено възможния летален изход при дистрес синдром. Разгадаването на начина, по който вирусите, в частност SARS-CoV-2, прескачат от животно на човек, е в основата на предотвратяването на бъдещи пандемии. Навън има поне 1,5 милиона различни вируси по бозайниците и птиците и около половината от тях имат потенциал да прескачат видовите бариери. Идентифицирането на причинителите на всички пандемии сред хората до сега, за съжаление, е ставало едва след като започнат да се разболяват и умират хора. Това е твърде късно. Сега е момента да се научим да изпреварваме, ако можем. Не е да не сме били предупредени, че ни чака такава пандемия. Почти година преди китайското съобщение за необичайен взрив от атипични пневмонии в Ухан, излиза ето тази статия на Лин Фалонг и Даниел Андерсон. Това са легендарни ловци на вирус. Това са хора, които са се специализирали наистина да търсят, да живеят, да работят на границата човек-животно. Кои са вирусите, които са потенциално бързичко да прескочат в човешката популация? В стацията им има няколко стряскащи вируси, които обаче явно останаха незабелязани и от широката, и от научната общност. Лива Йонг и Даниел Андерсон предупреждават, че е много вероятно именно коронавируси да прескочат видовата бариера към човека, тъй като е на лице естествен, изключително богат резервуар за генетична разнородност на вируси, които са в грипите. А грипите живеят близо до хората. Прескачането е възможно, защото от една страна прилипите са уникални сред животинския свят, няма смисъл да го обяснявам, може би, на ветеринарни лекари, с особеностите на своята неспецифична имунна система. Там интерфероновата им защита е такава, че те са, нали, много вируси се размножават в тях без самите прилипчета да боледуват. Тя позволява дълго и безсимптомно носителство на вируси, но вирусната репликация в резервуара продължава и се генерират непрекъснати нови мутации. От друга страна, относително големият коронавирусен геном, той е към 30 килобази, най-големият де-факто РНК геном сред вирусите, е предпоставка за много висока степен на възможности за генетични рекомбинации. И в прилепа, ако живеят няколко вида коронавируси, проблем за генетичната рекомбинация между тези вируси няма.
това е статия само преди една година. Има една още по-стара статия, преди повече от 7 години, която установява, че видът в биологичната, нали, смисъл на думата вид SARS-related коронавирус използва рецептора AC2, който, макар и да е различен при различните животински видове, все пак има и значимо междувидово антигенно сходство. И това може да бъде тогава, още 13-та година. Авторите предупреждават, че това може да бъде предпоставка за възможно междувидово разпространение, особено при близък контакт между видовете. Една друга стряскаща статия показа, че съвсем наскоро, но тя обработи резултати, натрупани в предходните 35 години, показа, всъщност ни напомни стряскащият факт, че имунитетът към ендемичните коронавируси по хората е краткотраен. Средно човек прекарва поне 10 коронавирусни настинки в живота си. И нямаме никакви основания да се надяваме, че SARS-CoV-2, който си е коронавирус, ще се различава от останалите си роднини в семейството на коронавирусите. Да, наистина за едната година пандемия документираните случаи на реинфекции са все още рядкост. Де факто към момента още не са станали 140 милиона, но ще станат до няколко дена, 138 милиона и нещо бяха. И сред тях документираните случаи на реинфекции са само 71. Обаче подозрителните, там където се предполага, че има основания да смислим за реинфекция, са 33 хиляди. Пак това е твърде малко на фона на потвърдените случаи. Наистина са рядкост, но по-достоверното възможно развитие на ситуацията е, че с избледняване на специфичният имунитет, което е доказано явление при коронавирусните инфекции по хората, не знам как е при животните, може да превърне мечтата ни за постигане на траен колективен имунитет непостижимо. И затова аз вече съм много внимателна при говоренето за колективен имунитет. Още повече, че една голяма кохорта от населението е невакцинирана поради възрастови особености. Нали? От 16 и от 18 годишна възраст в момента ваксините. Да, добре, ние ще ги позволиме, ако е казал Господ, ако им излязат добре клиничните изпитания за по-малка възраст, обаче да не забравяме, че специално в България антиваксиналните настроения срещу новите коронавирусни ваксини са към 30-40%. Тогава за какъв колективен имунитет говорим и още повече, че той ще бъде и нетран. В подкрепа на твърдението за нетраен колективен имунитет е случаят в Емаус. Сигурност е в течение с него. Всички помним, че през късната пролет на 2020 година, т.е. миналата пролет, преди една година, Бразилия беше жестоко ударена от пандемията, които са гледали репортажи от там, масови гробове, цели нови полета и така както и да е. През април миналата година. След това те направиха точно в град Емаус, направиха през октомври едно много мащабно изследване за серопревалентност и установиха, че 76% от населението имаха антитела срещу SARS-CoV-2. 76%. Това означава, че колективният имунитет е постигнат. Само че погледнете новините сега от Бразилия, от Емаус. От януари именно в град Емаус се наблюдава изключително покачване на броя на случаите и тази вълна още не е затихнала. Какво се случи? По какъв начин коронавирусите избягват от неутрализиращите антитела? Една статия, която излезе буквално докато си готвих, по поръчка сякаш ми дойде, ето на 8 април, тя се опитва да хвърли малко светлина. Те изследват еволюцията в продължение на 35 години на ендемичният, нали, на сезонен коронавирус 29D и установяват нещо много интересно.
почти 20% от аминокиселинните последователности в рецептор с възрастият домейн на S1 частта от S-протеина са се променили в резултат на селективен натиск в една посока, която е именно избягване на неутрализиращите антитела. Цели 20% от този белтък се променят в продължение на 35 години. Половин човешки живот. Какво означава това? Че пространството на рецептор, свързващият домейн на вируса, на този, на 229E, е относително голямо и позволява големи вариации. Вирусът може да си го изследва на воля и ето той е имал 35 години, в които да си изследва как може да се смени така, че хем да продължава успешно да се прикрепва към рецептора си, хем да избягва съществуващи от по-рано неутрализиращи антитела. И тук е мястото да отбележим новите ваксини, които се предлагат, новите, иновативните. Тези с информационна РНК и тези с носител вектор, нали, аденовируса. Те са насочени към генериране на антитела именно срещу S-белтъка. И то най-вече към частта му, която е свързана, нали, която се отнася до рецептор, свързващият домейн. Защо се направи така? Не в гонене на бърза печалба и такова. И не защото ваксините бяха само за една година, защото ваксини се разработват още от 2002 година, когато беше първия SARS-коронавирус. Защото просто от 90-та година миналия век е позната технологията на трансфериране на чужда информация и така нататък. Практически иновативните ваксини се разработват срещу S-белтъка, защото останалите именно срещу и най-вече рецептор, свързващият домейн, защото останалите участъци на S-белтъка са гликозилирани. А знаете, че гликозилирането е механизъм, по който вируса избягва имуногенността си. Антителата не могат да разпознават добре гликозилирани белтъци. Защо се насочихме тогава към ваксини именно срещу участъка, който е най-вариабилен? Ами защото опитът от разработването на ваксини срещу останалите два високопатогенни коронавируси ни е показал, че насочването към други части на вириона или към целия вирион често води до по-тежко протичане на инфекцията при тъй наречените challenge study. Нали, вакцинирано е животното, опитното животно, след това се заразява с вируса и то вместо да му помогнат антителата, които е изградило, изгражда тежко заболяване. Такъв феномен имаме при болестта денга по хората. Така че ваксините срещу SARS-коронавирус 2, те изглеждат лесно достижение и така, обаче си имат своите проблеми. В ранните етапи на генетичната, на пандемията, нали, генетичната еволюция на SARS-коронавирус 2 беше бавна. Това беше така от една страна, защото коронавирусите сред РНК вирусите са най-малко изменчивите. Те имат една РНК-зависима РНК полимераза, която е уникална във вирусния свят, защото има екзонуклеазна активност, т.е. има редакторски свойства. Но от друга страна, ниското разпространение на вируса сред популацията възпрепятстваше рекомбинантните явления. И наистина в началото еволюцията беше бавна. И това беше добре за разработването на ваксините. И затова се бързаше с разработването на ваксините, за да може да изпреварим вируса. Не успях. По това време вирусът се държеше предвидимо и ние, ако можехме да го изпреварим с бързо и масово ваксиниране, щяхме да ограничим разпространението му, подпомогнати от мерките за социални ограничения и дистанция. Закъсняхме, вируса си взе своето и какво се получи? Получи се, че колкото повече позволяваме на вируса да циркулира в нашата популация, толкова повече увеличаваме неговия генофонд, толкова повече му даваме възможности той да експериментира със своя рецептор, свързващ домейн, колко може да се променя неговото ключе, един вид, така че хем да може да продължава да си отключва вратата, хем да
се изменя така, че да избягва от нашите антитела. Всеки нов случай на COVID-19 де-факто дава шанс на вируса да мутира и да се, да се адаптира. И ако позволяваме на броя на инфекциите да нараства, позволяваме възникването и на нови варианти. Коронавирусите мутират с една стабилна скорост от една мутация на всеки две седмици, когато има добро разпространение на вируса. Така че няма какво да се учудваме от появата на вариантите. Натрупаха се около 2, те са резултат на 25-27 мутации. Съвсем нормално след една година циркулация в популацията. Повечето от мутациите, които възникват, нямат отношение към вирусния фитнес, т.е. към пригодността му да се размножава в гостоприемника. Но се случват и такива мутации, които да му дадат еволюционно предимство. Вариантите възникнаха, защото позволихме масово инфектиране и то особено в последното тримесечие на 2020 година. В първите месеци на пандемията случаите бяха общо 35 милиона. Само в следващите 3 месеца те се удвоиха, а сега сме, след следващите 3 сме на път още веднъж да ги удвоим. Така че и това състезание го закъсняваме. Първата проява на забележим вирусен фитнес на коронавирус 2 към човешката популация се появи през април 2020 година. Тогава в родителският вариант Ухан, нали, който беше, се появи мутацията D614G. Това означава, че в своя S-белтък на 614-та позиция, аспарагиновата мисля, че беше D, нали, на позиция 600, аспарагина, който е на 614-та позиция, е заменен с глицин. Тази единствена точкова де-факто се получава, не в точкова мутация, защото нали, трябва цяло кодонче да се смени, но тази мутация позволи аминокиселинна замяна, която даде предимство на вирус. Тя му осигури по-ефективно взаимодействие на рецептор, свързващия домейн с клетъчния рецептор и оттам по-високо съдържание на жизнеспособни вируси в носоглътката, по-ефективно предаване на инфекцията в нов гостоприемник, след като има повече вируси, нали, в носоглътката ни. Мутацията практически направи вируса по-инфекциозен, но не промени вирулентността му. В края на октомври миналата година в Обединеното кралство се появи обаче тъй нареченият британски вариант. И при него една от мутациите е тази. На 501-а позиция аспарагинът е заменен с тирозин. Тази мутация реално даде още повече повиши афинитета на вируса към АЦ2 рецептора с 2 до 3 пъти. Повишеният афинитет би трябвало да наводи до повишена вирулентност. В началото така просто предполагахме и се успокоявахме, че не наблюдаваме повишена вирулентност. Обаче, сега като се натрупаха данни, се установи, че британският вариант е с около 60% по-висок леталитет. Всички нови притеснителни варианти, и британския, и южноафриканския, и бразилския, притежават както новата, нали, N501Y мутация, така и старата от миналата година D614G. Появиха се и други мутации, които са също в рецептор, свързващия домен. Те вече са пък много притеснителни, защото те водят до резистентност към съществуващи неутрализиращи антитела. И такава е мутацията E484K. При нея на позиция 484, това е все още рецептор, свързващия, нали, домейн на SBLTK, имаме замяна на глутамин с лизин. Е, тази единична аминокиселинна замяна осигурява относителната резистентност към предходни антитела. Тя вече съществува в десетки, еволюирали независимо един от друг вариант. Не само в южноафриканския, в него съществува. Не само в бразилския, и в него съществува. Но е установена и в варианти в Нью-Йорк,
Филипините, Нигерия, Колумбия. За сега Господ ни пази, България не е установена, но нищо ни пречи при това разпространение на вируса. Виждам, че има хора, които в момента се борят с него. Нищо ни пречи да се появи. И бразилският, и южноафриканският щам притежават комбинацията D614, N501, N484. Затова бразилският и южноафриканският щам са много по-притеснителни от британския, защото могат да избягат от създадени при предходно разболяване или вакциниране антитела. И това е доказано. Знаете, че AstraZeneca имаха, тази фирма имаше така мал шанса, може би, да проведе своите изследвания във време, клинични проучвания, във време, когато британският вариант вече се беше появил. И особено в Южна Африка те имат много слаби показатели, защото там се е разпространен, доминира южноафриканският вариант. Тоест наблюдаваме вирусен фитнес, промяна към повишен афинитет от една страна към клетъчния рецептор, а от друга към резистентност към предходни антитела. Точно това ги прави толкова притеснително. В южноафриканският мутант се затвърди още една мутация. Това е K417N. Все още тя е в рецептор, свързващия домен. Затова ни притеснява. Тази мутация е интересна, защото от една страна тя намалява афинитета към рецептора, но от друга многократно повишава резистентността към антитела. И така, южноафриканския, за мен това е най-притеснителният щам, притежава D614G, която е, нали, повишава афинитета, N501, която повишава афинитета, E484K, която намалява резистентността към, т.е. увеличава резистентността към предшестващи антитела. И тази, която многократно, нали, повишава резистентността към антителата, е малко намалява афинитет. Но така, много ни притеснява, защото практически южноафриканският вариант е с повишена заразност и с повишена резистентност към антитела. Как възникват мутантите? Защо точно в Южна Африка се появи най-страховитият за сега вариант? Ами защото там са налице идеалните условия за приготвяне на дяволската смес, в която се раждат новите вируси. Там има високо разпространение на вируса, т.е. натрупан е много суров материал, много тесто има, с което еволюцията да може да си меси козунака. И високото разпространение и в резултат на това значителният брой вече преболедували оказва сериозен еволюционен селективен натиск към избягване на неутрализиращия ефект на антителата. И имаме присъствие на много индивиди с имунна недостатъчност. Знаете, че африканският континент е жестоко засегнат от епидемията ХИВ и че именно Южноафриканската република е една от страните с най-висок процент ХИВ позитивни. Има много добре документирани съобщения за пациенти, при които е наблюдавана многомесечна протрахирана инфекция с SARS-CoV-2. И петимата пациенти, нали, поне петима, аз съм чела за петима статии, и петимата са имунокомпрометирани поради лечение, специално понеже това са европейски пациенти, те са били с автоимунно заболяване и неоплазия, но това имунокомпрометирано състояние де-факто имитира ХИВ, нали, и те компенсират. И петимата са получавали лечение с рековалесцентна плазма. И при петимата са доказани изолати, резистентни към съществуващите в донорската плазма неутрализиращи антитела. Интересното е, че трима от тези пациенти бяха лекувани с ремдесивир, но поради краткия курс на приложение на ремдесивира те не бяха успели да направят резистентен мутант към ремдесивира, обаче са успели да направят поради дълга репликация на вируса в съответният индивид, са успели да направят, да селекционират вирус, който е резистентен към антителата в донорската плазма.
Тези пет съобщения за пет случая, за които ви казвам, съществуваха преди съобщенията за идентифициране на южноафриканския и бразилският вариант. Това трябваше да ни светне лампичка, че не бива да се позволява дълго протрахирано размножение на вируса в един индивид и вече и в обществото. Така че твърде вероятно и британският, и бразилският, и южноафриканският вариант да са се селекционирали при подобен натиск от антитела. Не искам да кажа от рековалесцентна плазма в никакъв случай, но поради голямото разпространение на вируса и срещата на вируса с хора, които вече са преболедували. Не на последно място, наистина, натрупването на имунност население поставя предизвикателство пред вируса. Колективният имунен статус практически направлява посоката на вирусния фитнес, определяйки кои мутации ще му дадат предимство за оцеляване. Това са мутациите, които ще му дадат да се отслаби неутрализиращият ефект на предхождащите антитела. Всичките варианти практически възникнаха в региони, където имахме постигнат значим процент на колективен имунитет. И тези нови варианти имат еволюционното предимство да инфектират по-голям кръг индивиди, за разлика от родителския вариант, който е в състояние да инфектира единствено напълно наивни за инфекцията пациенти. И това е причината, защото аз лично съм малко скептик, че колективният имунитет може би няма да трябва да е много бърз и масов, за да го постигнем, за да може да се преборим. И това е причината, по което се обознася за абсолютно всички останали болести, защо траен колективен имунитет се постига не в хода на естествена прогресия на епидемията, а единствено с вакцинация, и то бърза и масова, която да изпревари широкото разпространение на вируса или изобщо на патогена сред населението. Живеем в наистина интересни времена. Ако пандемията пощади крехкия ни живот, имаме уникалния шанс да наблюдаваме наживо процеса на еволюцията и създаването, възникването на нови видове. Нещо, което Дарвин гениално е провидял преди повече от 150 години, не разполагайки нито с компютрите ни, с които днес строим филогенетичните дървета и виждаме връзките между вирусите. Той не е разполагал дори с електрическите ни кружки, с които удължаваме деня си, в който да трупаме нови знания. Ще завържа с два цитата. Единият е на Гьоте: човек вижда толкова, колкото знае. А другият е на Зенон, древногръцкият учител. Ако моето знание е събрано в една окръжност, то обиколката на тази окръжност е границата на моето знание с неизвестното. Колкото повече знания имам, толкова по-голяма е моята окръжност. Толкова повече се увеличава и досега ми с неизвестното. И днес стоим пред широко отворения прозорец на природата, въоръжени със знание, трупано с векове и буквално удвоено в последната година. Гледаме на живо еволюция. Дали виждаме всичко обаче? Благодаря за вниманието. Благодаря ви, доцент Глом. Наистина, благодаря от името на всички за всеобхватното представяне на проблема за коронавирусната инфекция. Мисля си, че всеки един от нас с интерес се запозна с историческия преглед на вирусната корона инфекция. Наистина малко бих казала така страшно прозвуча изказването ви за това, че ваксините, които в момента са лесно достъпни, но те създават и имат проблеми. Разбира се, и проблема с факта, че колкото повече позволяваме на вируса да циркулира, толкова по-голяма е възможност, по-голяма е развитието на неговият генофонд. И не на последно място ми се иска все пак да кажа, че наистина вашата презентация даде отговор на твърде много въпроси, които коментираме помежду си. И предполагам, че, колеги, именно сега, след като
чухме един дълъг поглед от специалист на това, което ни заобикаля, са възникнали и въпроси, които да поставим пред доцент Любомира Николаева Глом. Така че имате думата за въпроси, за мнения, за може би констатации, може би становища по отношение на коронавирусната инфекция. Имате думата, колеги. Ако мога аз да започна. Заповядайте, да. Професор Доскалов. Значи, сега в момента един мой приятел е на командно дишане, двустранна бронхопневмония. Изследвам с PCR отрицателен тест. Изследвам за антиген отрицателен с антитела. Каква е поне, виждате ли пряката връзка между трагичната микробна резистентност, която е в южните страни на Южния полюс на Европа и високата смъртност, която отбелязваме ние в точно тази част на Европа? Защото не е тайна, нали? За съжаление, хуманната медицина в България не публикува в общите доклади, които се правят на ECDC и EFSA, никакви данни за микробна резистентност. Нали, в ветеринарната медицина ние ги публикуваме тези неща, но така или иначе е ясно, че нещата не стоят много добре и моето вече убеждение, че всъщност вторичните инфекции са в основата на тази повишена смъртност на нашето население, се дължи именно на това, че ние имаме много проблеми с микробната резистентност и безконтролното на практика, безконтролната употреба на антибиотици. Чувам ужасяващи за мен случаи, когато до 4-5 антибиотика се използват за лекуването на заболели пациенти и си мисля с ужас след една година какви ли ще бъдат нивата на микробна резистентност и дали ще остане поне един антибиотик, който да работи в Република България, когато имаме пневмонии при хората. Какво е вашето мнение, така като пряк участник вече в тази вече сравнително дълга история от година и 2-3 месеца? Ами, какво да ви кажа? Първо, стискам палци на вашия приятел да излезе скоро, дано да не е интубирана, да е се още на неинвазивна вентилация. Защото все пак с интубирането, знаете процентите как са нещата, дано да не е с инвазивни средства. Сега, болестта, да, правят се много грешки от страна на хуманните лекари в лечението и от страна на колегите фармацевти, които според мен желанието си за печалба пренебрегват изискванията за изписване, нали, даване на лекарства единствено с рецепт. Знам го, всеки може да си купи, който поиска антибиотик. За съжаление, лекуването по телефона води до твърде ранно внасяне на антибиотик в лечението на SARS-CoV-2, но мисля, че смъртта при пациентите от SARS-CoV-2 настъпва не от смесена бактериална инфекция, нали, надвнесена, а за съжаление от това, което вече се доказа при патоанатомичните препарати, от микротромбоемболията, която настава на ниво алвеола. Практически тези микротромби запушват алвеолата, точно мястото, където се прави газовият обмен, а възпалението, предизвикано от вируса, отделно той в SARS-CoV-2 си има и едно генче, което потиска интерфероновия ни синтез, т.е. оголва клетката ни от неспецифичната защита и активира няколко цитокина, които пък изливат фактори на възпалението именно в алвеолата. И тя вместо да седи
как да го кажа, образно суха и разпъната, така, нали, като едно балонче, тя става като мокра латексова ръкавица отвътре, слепва се. И на това допринасят и, нали, полепналите микротромбчета по авиолата, губи се повърхността, на която да се настане, нали, обмена, газообмена. Затова и при тези хора сатурацията е безкрайно ниска. От една страна е хем безкрайно ниска. Хем, вие това, което наблюдавате, гледате един относително човек, който е добре, може дори и на стълбите да се качва и не можете да повярвате на апаратурата, която ви показва сатурация 40-50 човека в движение. Това, ако беше от сърдечно заболяване, нали, намалена сатурацията, този човек щеше да бъде проснат на легло и нямаше да може, щеше да се зададаха само от самият факт да стане изправен в на леглото си. Да, прекомерната употреба на антибиотици е голям проблем. Аз съм го казвала много пъти образно. Можем да се оправим сега от вълната коронавирус, обаче после след нея идва цунамито на антибиотичната резистентност. И наистина е страшно. Отделно самото влагане на антибиотик още в първата фаза на COVID-19 е абсолютна грешка и вкарва пациента в порочен кръг. Защото антибиотичната защита, де-факто в първите дни това не е никаква защита, това ние му унищожаваме и микробиома, и защото микробиом има не само в дебелото черво, има и по горните ни дихателни пътища, които физически пречат на вируса да си намери рецептора. Унищожава се муцина, унищожава се много такива фактори на неспецифичният имунитет, нали, внасяйки рано антибиотик. Но, за съжаление, много колеги не спазват това правило и още при първите симптоми изписват антибиотик. Когато човек стигне в болницата с COVID-19, нещата вече наистина изискват антибиотично лечение, защото той не стига на втория, третия ден от заболяването. Той стига обикновено след 7-8 дни. По отношение на отрицателните му антигенни тестове, да, защото той е минал, той за да влезе в болница, той е болен поне от 10-ти ден. Като сложиме и още 2 дена в продромите, които обикновено не ги забелязваме, а вируса се излъчва 5, максимум до 7 дни. Така че имаме и тази грешка като цяло, недостъпността на PCR изследването, което е много меродавно. Добре, че дойдоха и бързите тестове, но бързите тестове ги диагностицират само току вече болен човек. Те нямат чувствителността на PCR теста, който може да ви хване човек в пресимптомната фаза. Но толкова им е чувствителността, 5 до 7 дни от инфектирането. Дано да ви отговорих. Да, благодаря ви много за отговора. Благодаря, доцент Николаева. Бихте ли позволила, доцент Генова, да... Да, заповядайте, професор Сапунджиев. Добър ден. Първо искам да поздравя доктор Глон за много добре аргументираната проведена лекция, пленарен доклад, и личи си, че е много надълбоко в проблема, а той все още сигурно има и много бели полета, които предстои да открием. Аз искам малко само да ви насоча към нашия аспект на ветеринарно-медицинския, тъй като се появи наскоро едно съобщение за доктор Любке, изследванията, наверно сте чуела, с коластрата от кози. Какво е вашето становище по този въпрос? И второ, от морфологично естество, ако имате възможност да насочвате вашите изследвания или да обсъждате с колеги, на практика там, където е контакта на авеолата с капиляра, който е от другата страна, те лежат, нали, на една обща базална мембрана, двете клетки, ендотелната на кръвоносния съд и респираторната пневмоцита от другата страна. На практика този тромб, който се, микротромб, който се образува, той е в капилярчето. И, наверно, заради това се свива
пневмоцита и алвеолата изглежда като латексовата ръкавица, за която вие казвате. Но това трябва на практика да го докажат патолозите. Та, ако имате възможност, натам насочете, ако това представлява, разбира се, някакъв интерес, дали така се получава, дали има данни за това нещо. Тези две неща така обръщам се към вас и с надеждата или да ги коментирате, или да претърпат развитие в бъдеще. Ще започна отзад напред, нали, от мястото на газообмена. Да, така, тя практически се малко послепва алвеолата заради излива на факторите на възпалението. Течност се, наливат се с течност. Много хубави, мисля, че швейцарски учени бяха и там дори има българин в този колектив, които показаха срезове на бял дроб от починали от COVID, където това, което показваме на студентите, алвеолката, капилярчето и точици на тези микротромбчета, просто като фестонирано така избродирани алвеолките с тези точици. И тези точици реално пречат на контакта, нали, на хубавия между еритроцита и да си отдаде кислорода. Така че в България се досещате, че това трудно може да стане с около 80-те, колко са на брой патолозите в България. Те имат освен аутопсии да правят и цитонамански и други важни неща, така че нямат просто физическата възможност. Освен това в началото имаше тези глупости, нали, които от вирусологична гледна точка не са оправдани да ги мислим. Знаете, че вирус може да се изолира единствено от жива клетка, така че той, коронавируса, не е от най-трайните в околната среда, че толкова много да се плашим от трупа на един починал, загинал локално от SARS коронавирус. Но както и да е, нещата са от липсата на кадри най-вече. Мисля, че нашите патолози вече започнаха, защото изготвяхме някакво експертно становище, нали, за мерките за дезинфекция при аутопсия на болен от COVID. За съжаление, аз чух за тази статия, защото това на Любке, то е известно име, нали, в тази област, но не съм я прочела, не, заглавието и това е. Но според мен всички течности, които принципно могат да имат ефект към антивирусна, така не специфично, биха се оказали с някакво влияние. Нали? Сега се доказа, че бременните, които са прекарали инфекцията в бременността, с кърмата си излъчват високи титри антитела срещу SARS коронавирус 2, която предават при хората. Аз не знам дали мога и аз да запитам, да използвам, че съм на ветеринарен форум, защото тези неща, които си ги припомних, че наистина коронавирусните инфекции при хората, за това се знае, повтарят, защото имунитетът е краткосрочен. Дали при животните е така? Там бронхиолита, бронхита по птиците, трансмисивния гастроентерит, мисля, че пак е коронавирусен. Дали това важи и за животните? Това, което мога да ви кажа, специално що се касае за инфекциозния бронхит, вакцинацията, която се прави за предпазване, също е двукратна, но там разликата е в силата на имуногенността, всъщност силата на вируса, който се използва. Задължително условие е един по-слабо, по-неагресивен щам, използването най-напред, след което така наречен H120, а след това H52, за да се създаде една основа, на която всъщност в рамките на една година имат имунитет. Разбира се, при носачки, да кажем, кокошки, които имат по-продължителен период на развитие, задължително условие е използването на инактивирана ваксина, която създава наистина един траен имунитет и ги предпазва птиците. Интересното обаче, поне от опита, който имам с производството на ваксини срещу говеда и срещу свине, е, че
коронавирусната инфекция при животните много рядко е самостоятелна инфекция. Винаги е се развива заедно с или ротавирус. При свинете задължително едно условие, което като изследване имахме някога, е с Escherichia coli. Това е което от гледна точка на развитието на коронавирусните инфекции при животните бих могла да споделя, но може би и професор доцент Филипов също ще вземе отношение. Той направи една така обстойна обзорна публикация във връзка с този проблем преди време. Но просто ако колегите все още доцент Филипов, вие искате да вземете отношение, заповядайте. Здравейте на всички отново. Аз само да първо да благодаря все пак за изказването и за взетото становище. Приключвам. Доцент Чавдар Филипов, факултет по ветеринарна медицина. Първо ще кажа едно голямо благодаря на доцент Плонк, което трябва да кажем, че се чувства малко като наш човек. Имаше една такава песен, защото тя дълги години провеждаше част или почти целият курс на занятия с студенти по ветеринарна медицина в частта обща вирусология. Второто, което трябва да кажа е с голям респект към нашия учител професор Харламби Харламбев и нека всички да чуят. Това беше човекът, който още преди 23-4 години говореше непрекъснато за екология и еволюция на вирусните инфекции. И винаги даваше като пример в неговите лекции и след което и в много от статите, които е публикувал на различни места, пример с трансмисивния гастроентерит, който е едно коронавирусна инфекция при свинете, как се появява един респираторен мутант и дава кръстосана реакция, респираторен вариант, само да кажа на всички, които не знаят и да ги припомнят, че трансмисивния гастроентерит е едно заболяване, засягащо стомашно-чревния тракт на прасетата. Но всъщност, малко по-късно един изследовател Морис Пенсер доказва, че се появява един респираторен вариант, който дава кръстосана имуногенност с ентеритните щамове. И това, което трябва да кажа, аз рядко мога да го абсолютно с пълно право и с така увереност мога да кажа, че такава доста изчерпателна за краткият период от време лекция, която всъщност презентация направи доцент Глон, даде наистина, както каза и на дека на доцент Генова, отговори на много въпроси. Това, което е притеснително от еволюционна гледна точка, от еволюционна гледна точка, че наистина циркулацията, продължаващата циркулация на вирусите след индивидите в популациите по света, има предвид на различни места по света и това, което тук се засегна специално за имунокомпрометираните пациенти в Африка, доказва всъщност, че много обстойно, така би казал, на микроравнище, тя го доказа, е противовесна онова, което доста известни личности по мас-медиите ни заливат, как едва ли не колективният, правилно така да се нарече, колективният имунитет и че вируса трябва да премине през всички. Значи това е едно много голямо, между другото, една голяма заблуда, защото явно, да, и добри клиницисти в определени области, но с, би казал, слаби познания, да не кажа дори липсващи познания върху това какво може да се случи, когато вирусът е изпуснат, когато той преминава непрекъснато, засяга милиони и милиарди индивиди и какво може да се случи при тези всъщност в тази многомилиарна, в може би всеки един час репликация на различните вируси. Това е много съществен момент. И много жалко, че доцент Любомира Николаева така беше общо взето в миманса, бих казал, сложил предимно само с да отговаряща за лабораторната диагностика, защото това е изключително важно за всички нас. И в момента тук има включен човек, който е с тази инфекция и то с много сериозни
много сериозни такива клинични признаци, наш преподавател. Трябва да окажем, че това е едно алармиране, бих казал, не само към участници в тази конференция, но това е една аларма към цялото общество. Не може, това не е някакъв обикновен вирус, защото вие видяхте, че за последните 20 години какво многообразие става от 2001 година, става специално върху коронавируса. Тоест, ние имаме непрекъснато въвличане на такива процеси, водещо и до тези селекции, както доцент Гоп много правилно каза. Част от тези всъщност селекции, които правят, те нямат, те са нонсенс, те са безсмислени. Но други, за съжаление, дават възможност да преодоляват факторите, които са на защита на, на организма по отношение на вируса. И най-ужасното, което всъщност тя, един от ужасните елементи в нейната презентация беше, че вируса не може да бъде неутрализиран с неутрализиращите антитела, които са вече произведени по-рано от предсреща. Това е наистина огромен проблем. И това отключва наистина и за това отключи така и в хората, и в обществото, и много така антиваксърски настроения. Защото идеята беше, ето аз се вакцинирам, обаче тази ваксина, с която съм вакцинирал, не може да им осигури протекция към другите неща. А по отношение на това, което доцент Ромира Николаева попита към всички нас, доцент Генова започна, темата наистина много дълга. Ще кажа наистина, че има много разработвани ваксини, включително от български екипи. Това ми беше така дадена възможност да проуча. Може би не сме включили дори всичките тези автори и всичките тези сътрудници, които са довели до, които са успяли да разработят и да внедрят ваксини. Интересното обаче, че в днешно време трябва да кажем, че много са малко ваксините, които се използват срещу коронавирусните инфекции. И това се дължи и до известна степен, аз ще дам един пример, както при кучетата, има коронавирусни, има ваксини, които са по отношение на коронавирусни инфекции, но те не намериха такова широко приложение поради факта, че всъщност имунитета, който е отговорен за неутрализиране на тези вирусни инфекции в началото от гастроинтестинална тракт, това се дължат на локалните антитела, а тези локални антитела се изчерпват много по-бързо от серумите, и поради което те не може да осигурят дълготрайна, това е другата причина, дълготрайна протекция срещу заразяване и развитие на инфекция. Тоест, наличието на серумни антитела не може да свърши работа по отношение на протекцията. И другата причина, която е доказано, е, че все пак наличието на тези многобройни рекомбинанти, които се случват на практика, не може да бъде покрита, т.е. нямаме такава кръстосена имуногенност. Това е, което бих казал. Още един път благодаря доцент Комп. Имаме мисъл, че в близко бъдеще ние не само, че можем, но и трябва да продължиме така да реактивираме нашите съвместна работа и най-вече вие да се върнете отново като преподавател да участвате в нашия факултет, както го правите почти десетилетия. Благодаря ви. Благодаря много. Благодаря, доцент Филипов. Колеги, дали възникнаха някакви други въпроси към доцент Глом? Докато колегите мислят по въпросите, които вие поставихте и може би ще възникнат още възможности за дискусия. Аз само бих искал да ви попитам, стана дума за това, че факторите на неспецифичния имунитет са компрометирани. Антителата не защитават до край. Каква е ролята на клетъчния имунитет? От време на време се чуват само отделни, имаме отделна информация за това, че вероятно има механизми на клетъчния имунитет, които са или компрометирани, или недостатъчно ефективни, но дали има някакви наистина задълбочени изследвания по този въпрос и преди всичко във връзката с използването на антивирусни препарати, тъй като знаем и механизма на тяхното действие. Благодаря за въпроса.
Аз по принцип, може би, лекцията прозвуча малко по-песимистично. Аз общо съм оптимист и дори винаги, и плюс това съм провакцинално настроена. И, например, ето сега ще кажа, при вас, при вашите пациенти няма антиваксинални настроения. Ако се каже да се вакцинира стадото, то се вакцинира на 100% или ликвидирате инфекцията. Така че не давате възможност на вируса, не му давате възможност къде да се размножава. Точно така. Докато при нас хората, тези антиваксинални настроения страшно много пречат и те спомогнаха буквално за допълнителното разпространение на вируса. Клетъчния голяма тема, защото тя е много скъпа за изследване. И тук е място да отбележа, че единственото място, където се изследва специфичния, нали, антиген, провокиран Т-клетъчен имунитет, е Центъра по заразни и паразитни болести. Защото много лаборатории пуснаха тъй нареченото изследване на Т-клетъчен имунитет, но това, което те изследват, е базовото, т.е. какво е състоянието на имунните клетки на човека, има ли го, няма ли го, но не е антиген специфичен. Така че има едно такова подлъгване сред хората, ходят, дават по десетки левове за да си изследват те клетъчни имунитет. Не, това не е изследване на специфичния антиген, нали, провокиран те клетъчен имунитет. Значи там нещата са, просто трябва още много да се учим. Защото се откри това, включително и при нас се откри, че има хора, които имат специфичен Т-клетъчен имунитет срещу SARS-CoV-2. Да, не в тези високи стойности, в които е, нали, току-що преболетувал, но имат дори в хора, които преди да се появи вируса от Ухан. Значи това е някаква кръстосана реактивност. И за това има такава теория, такава безия, но тя още са нужни доказателствата за нея, че може би преболедуването от предходните, но сезонните коронавируси ни пази и заради това доста голям процент от заразените с COVID-2, нали, с SARS-CoV-2 пациенти го карат леко, защото им помага кръстосаната реактивност на антителата им спрямо предишни коронавируси. Това е, но трябва доказателства, а Т-клетъчен имунитет е много скъпо изследване. Изисква тези факсове и, нали, как се казваше, съкратено му е факс апарата, ма не като факс за телефона, там флоуцитометрията, която е, да. Скъпо е, консумативите са скъпи, трудно е. Щом като и при човек е скъпо, представям си за животните какво ще. Благодаря ви, доцент Глум. Колеги, дали възникнаха дълги въпроси? Може да изкажете мнение. Мога ли аз да задам един въпрос? Да, заповядайте. Доктор Милева от НДНИВ, от лабораторията за болести по риби. Заповядайте. Искам да попитам как стоят нещата с инфективната доза. Защото ние имахме доста случаи тук на територията на БАБХ и на института. Ние не прекъснахме своята работа, екипа, медицински екип, влизайки всеки ден през вратата. Аз всеки ден съм си мислила каква ли доза получавам, при положение, че имахме немалко случаи, някой с летален изход. Всъщност, има ли данни какво предизвикват ниските инфекциозни дози? Някакъв имунитет или някакви васкулити, т.е. имунитет или някакво болесно състояние, което стои на ниско ниво и при реинфекция или при суперинфекция може да направи така сериозен момент инфекциозен. Тоест да стане действителна клиника и да се възбуди клиника и инфекция. Благодаря ви за въпроса. Радвам се да се видим, макар и на така. Спомням си и ваши доклади за херпесен вирус по рибите. Много ви беше интересно и да е светла паметта на колежката, която тя беше от първите ми випуски, колежка, която почина от нашия институт от COVID-19. От първите випуски, когато аз се пуснах да преподавам в ветеринарния факултет, както и да е.
За съжаление, няма толкова добри, не съм срещнала поне аз, колко е инфекциозната доза, която причинява заболяване и дали от инфекциозната доза зависи степента на заболяването или от особеностите на макроорганизма, негови генетични предразположения, защото и това го има. Мъжете боледуват по-тежко и по-често от жените. Не в някакви стряскащи, но 50 и няколко процента са мъжете. И това е затвърдено вече. И това е също ясно. Защо? Защото там единият от интерлевкините на Х хромозомата, пък мъжете, нали, са само с една Х хромозома. Така че това са те първа неща, които ще се изучат със сигурност, нали, чисто така по аналогия с другите заболявания вирусни, вирусната доза си оказва ефекта и може би като косвено доказателство за това е британският вариант и преди него варианта 614G. Защото първата мутация, която през април миналата година възникна D614G, тя реално е такава, че се вириона има повече спайкове по повърхността си, т.е. повече ключета, може да намери повече рецептори, по-рожаве, нали, така, с ключове, което косвено означава, че може би повече вирусни частици навлизат, се залепват за съответните рецептори, започват репликация. А след това британският вариант с неговата повишен афинитет към рецептора, де-факто пак повече вирусни частици се полепват по клетките, адсорбират, започват репликация, т.е. едновременно повече клетки стартират репликацията на вируса и ето сега, вече за трите месеца, откакто британският вариант циркулира, се установи, че той е с 60% по-летален. Така че има връзка със сигурност между вирусна доза, но има връзка и с кой вариант ще ви е вирусната доза. Значи една доза като брой вирусни частици от уханският, родителският вариант, ще трябват повече вириони, за да, нали, да направи инфекцията, докато от британския, благодарение на двете мутации, които е затвърдил, ще му трябват по-малки варианти, защото той пък има all-over афинитет. Така че и това ще зависи от вариант. Нали, вирусната доза. Благодаря. Благодаря и аз. Доцент Николаева, бях убедена в това, че тази тема ще предизвика доста интерес, голям интерес и вие виждате. Колеги, дали възникнаха въпроси, които да поставите за обсъждане? Не виждам още желаещи, но съм убедена в това, че може би след като осмислиме всичко това, което чухме и като коментари и вашата самата презентация, възможно е да ви потърсим отново за изясняване на някои комплицирани ситуации. Още един път, доцент Николаева, благодарим за вашето участие, за съдържателната лекция, която пленарен доклад, както е прието да се казва. Искрено се надявам, че това няма да бъде последната ни среща, а дано обаче по отношение на коронавируса тя да ни е последна. Благодаря ви още един път. Благодаря и аз. Благодаря, колеги, че в петъчната вечер се задържахте да ни слушате. Аз съм, както казваше професор Караламбиев, един нереализирал се ветеринарен лекар. Се ме убежда, че ще ми признаете повечето от изпитите, но мен много ме е страх от анатомията. Едва човека за човешката анатомия изучиха на вашите многобройни пациенти най-различни. С право те е страх, с право. Така че за това, но винаги ми е било интересно и съм убеден привърженик на темата здравето е едно и неделимо. И неделимо. Благодаря ви, доцент Глом. Наистина и студентите, които са в момента на линия, те също чуха за вашия страх, те също изпитват известна несигурност при явяването на изпити, но всичко, знаете,
минава леко по леко, стига човек да положи малко повече усилия. Още един път благодаря ви. Колеги, преди да закрия днешното пленарно заседание, позволете ми да изкажа благодарност на Лялканин, Инфинита, Леком, Самбиес, Кърка, Сито 92 и Биовета, фирми, които ежегодно осъществяват една финансова подкрепа на нашата конференция. И в края на пленарният ни ден пожелавам на всички участници, които ще вземат дейна, ще представят своите разработки утре в четирите секции, една ползотворна работа. Пожелавам интересни срещи, хубави дискусии и не на последно място нови открития. Позволете ми да ви пожелая да бъдете здрави и до среща в утрешния ден. Всичко добро на всички присъстващи. Още един път благодаря на всички за участието. Хубава вечер и до утре!